Кюстендил е град в Югозападна България. Център е на област Кюстендил и на община Кюстендил. Отстои на 85 км югозападно от столицата София, на 40 км западно от град Дупница и на 70 км северозападно от Благоевград. Намира се в близост до границата с Република Северна Македония и с Република Сърбия. Градът е шосеен възел на пътя София-Скопие и пан-европски транспортен коридор. Кюстендил е разположен в южната част на Кюстендилската котловина. Непосредствено южно до Кюстендил се издига хълмът Хисарлъка, представляващ крайно североизточно разклонение на Осоговската планина. На територията на града бликат множество топли минерални извори с лечебни свойства, съсредоточени в разлома, разделящ планината Осогово от Кюстендилската котловина. Изворите, общо 40 на брой, са каптирани в общ резервуар с температура 74 градуса по Целзий, една от най-горещите в страната. Кюстендил попада в зона на преходно-континентален климат с средиземноморско влияние, главно по течението на река Струма. Районът се характеризира с топло и продължително лято, къса и мека и не много студена зима. Пролетта настъпва рано и устойчиво се задържа след първите дни на март, а есента е продължителна, топла и слънчева, като се задържа устойчиво до към края на ноември. Водещ селскостопански отрасъл за града и неговата околност е овощарството, предимно ябълки, череши и сливи. През годините Кюстендил се обособява в най-големият център по овощарство в страната. Неслучайно си спечелва прозвището Ябълковата или Овощната градина на България. През последните години се развиват хотелиерството и туризма. Кюстендил е представен и като балнеоложки и туристически център с национално и международно значение, археологически и архитектурен резерват, изходен пункт за туризъм и ски спорт в планината. Кюстендил е един от градовете в България с най-дълга история, наред с Пловдив, Стара Загора, Варна, София, Несебър и други. Благоприятният климат, горещите извори, плодородната котловина, природните ресурси от Осогово и близката Коневска планина, оживените пътни връзки и особеностите на местният ландшафт, хълмът Хисарлъка, са все фактори, спомагащи за приемствеността на селищните традиции на Кюстендил в продължение на 8000 години. Наличните данни свидетелстват за почти 2000 годишен непрекъснат градски живот. Градът е известен в историята под имената Пауталия, Улпия Пауталия, Улпия Пауталия Аурелия, Велбъщ, Константинова баня, Ладжа или Илиджа, Баня, Копасия и Кюстендил. Археологическите открития отнасят началото на поселищния живот към новокаменната и каменно-медната епоха през 6 до 4 хилядолетие преди Христос. В района на днешният град при строителни работи са открити оръдия на труда на няколко места. Присъствието на най-ранните известни обитатели в Кюстендилската котловина, траките, датира от края на бронзовата епоха или втората половина на второ хилядолетие преди Христа, а при археологическо проучване на терена на днешната поликлиника са открити следи от селищен живот от желязната епоха, т.е. около 1200 години преди Христа. По тези земи са известни тракийските племена Пеони, Агриани
и дентелети. Многобройно от тях, или най-многобройно, е племето на дентелетите. По-късно цялата област приема неговото име – Дентелетика. Предполага се, че през 5 или до 4 век преди Христа, привлечени от лековитите минерални извори, траките основават селище, което бързо се разраства и се превръща в племенен център на дентелетите. Това селище приема тракийското име Пауталия, което според някои основатели означава изворен град, бликащи извори, а по своята значимост Пауталия е от величината на известните тракийски градове Сердика, Бесапара, Кабиле, Виза, Ускудава и други. И като запазва тракийското си име след римската експанзия, дори и с находки от доримския период разкриват високото съдържание на стопанския, политически и културен живот на местното тракийско население. Случайно намерени монети, накити, керамика, остатъци от металодобив и металообработване, както и следи от предримски градежи, показват, че Пауталия играе значителна роля в взаимоотношенията на племената, населяващи долините на река Струма, река Вардар и река Морава. А наличието на множество оброчни плочки на тракийският конник, например, край минералните извори, дава индикация за съществуването на значим култов център в подножието на Хисарлъка, който намира приемственост и през следващите епохи. По времето на император Марк Улпий Траян, Пауталия получава градски права и добавя към името си представката Улпия, което в един най-свободен така превод бихме могли да отбележим, че означава наш вътрешен римски град, а не местен, примерно, тракийски град, с което се отдава много висока чест на града от римските императори. От времето на император Антоний Пий до император Каракала градът сече собствени монети, които са богат източник на информация за градския живот. До 270 година Пауталия влиза в състава на провинция Тракия, а след административните реформи на император Аврелиан в провинция Вътрешна Дакия и е третият по големина град след Сердика, София днес, и Найсус, Ниш днес. В писмени източници името Пауталия е засвидетелствано за първи път през 2 век. През времето на управлението на императорите Марк Аврелий и Комот, богатият и благоустроен град е защитен с мощна крепостна стена, заграждаща площ от 29 хектара във формата на удължен неправилен многоъгълник. Освен оригиналния строеж, в градежа на стената са разграничени още 3 строителни периода след готските нашествия през 270 година, в резултат на засилената строителна дейност на императорите Валентиан и Валент и през ранновизантийската епоха. Градоустройството на Пауталия е организирано по образеца на гръцките и малоазийските градове. Освен с здрава укрепителна система, широки улици с колонади, портици и настилка от големи гранитни блокове и храмове, добре уредената Пауталия е снабдена и с богати сгради, обществени и частни, с мозайки, бани, например на площ повече от 3000 квадратни метра, канализационна система и други. На територията на днешния град са запазени значителен брой археологически паметници от Пауталия. В това число влизат
части от градската крепостна стена, античният комплекс с римска баня, обществени и частни сгради, антични улици с магазини и други. Към втората половина на четвърти век, върху намиращия се южно от града хълм Хисарлъка, където е разположен акрополът на Пауталия, е изградена мощна крепостна стена. Преустроена при византийският император Юстиниан I и функционираща по времето на Първата и Втората българска държава, крепостта Хисарлъка е съборена от османските нашественици през 15 век. Днес паметникът, превърнал се през годините в символ на Кюстендил, е частично реставриран и напълно социализиран. И днес, както виждате, ние съвременните българи сме направили всичко възможно да се възстанови това, което може, и звучи добре. Ето ви сега тук е нещо интересно. Това е една от най-добре запазените средновековни крепости в България. В цяла България, да, да. Сега, забелязвате ли арките и пространството пред тях? Тук е прекрасно място за изнасяне на концерти, за правене на изложби на открито, когато, разбира се, времето и условията климатични позволяват. Прекрасни гледки. Има? С много чист боров въздух. И планинска вода за пиене. Не от тези дълги, от чешмите. Явно е на друг водоизточник, защото аз опитах, водата е съвсем различна. Да, да, тя е планинска, съвсем различна. В града или околните селища. В града е минерална, в околните на града селища е от подземни извори, а в планината там водата е перфектна. И открива се една невероятна панорама от Хисарлъка към целият град и цялата околност. Вижда се посока Сърбия, да, посока Осоковската планина и Коневската планина. Която също не е за подценяване. Тя е угаснал вулкан някога, преди милиони години. Е била действащ вулкан, сега не. Но там има много скални масиви, които са забележителни. Като само своя... една малка подробност да кажем, че дебелината на зида е от 1,60 до 3 метра, а някъде където стените са двойни залепнали, стига и до 6 метра. И до 6 метра, затова и тези крепост, тази крепост е оцеляла и до сега. С 14 кули. Да, наричани стражеви кули. Ето една от тях. Непристъпна работа. А, не може да се проникне там по никакъв начин. Аз се чудя как османците се превзели. Това е панорамен поглед към Кюстендил. Да. И в далечината вече планините, които обхождат цялата Кюстендилска котловина. Да. А, ето ви още един обект, който може да се използва за модерна съвременна сцена за изкуство. Ето, ето. Тук си представям изложба, музика, публика. Горе има и седалки за публика. Да, добре позиционирано място с панорама към града. Да, намираме се пред мотел Хисарлъка, но с по-точно име мотел-ресторант Чешмето. Това е моята кола и моя милост като шофьор-водач. Последното споменаване на Пауталия в писмените исторически извори е от 533 година, след което се среща само името Велбъщ. Велбъщ произлиза или от старобългарското название за Камила, което е малко невероятно, или е с етимология от старославянското Белвощ. През 9 век Велбъщ е вече български град. Както за известно време преминава към Византия, но след покръстването на българите през 864 година при княз Борис I, се превръща в важен епископски център и остава такъв през цялото съществуване на първата българска държава.
Материално свидетелство за съществувалия през средновековието активен духовен живот в епископския център Велбъст намираме в запазената до наши дни старинна църква Свети Георги. Храмът се намира в кюстендилският квартал Колуша, в подножието на планината Осогол. Колуша, средновековно село, Коласия се е наричало някога, е седалище на кюстендилския митрополит по времето на Османската империя. Според архитектурните особености на църквата и неотдавна разкритите средновековни стенописи, в вътрешността й датирането й се отнася към края на 10 и началото на 11 век. Днес църквата е със статут на национален паметник на културата. Освен че има голяма археологическа, художествена и историческа стойност, паметникът представлява най-старата, добре запазена средновековна църква в Югозападна България. Виждате колко добре е поддържан пора. Това е вече църквата отвътре. Да, интересното е, че тези стенописи са от порядъка на равни на стенописите в Боянска църква, дори може би предшестват. Но има и нови. Има, разбира се, тя, разбира се. Не приемайте, че всичко това е запазено от далечното минало и сега са довършени тези сцени. Но там фрагментите на стенописите, които са автентични и оригинални, са напълно запазени и са много интересни. Но тази църква не е българска. Тя е византийска и е строена някъде края на 9-ти, началото на 10-ти. Но все пак да. Християнска и източно-православна. Разбира се. А сега да чуем местната уредничка, която ще ни разкаже нещо. Квартал Колуша, то е било село. И това са си паметници на съвсем обикновени хора. Тя до 1970 година черквата си била действаща. Извършвали са се всички видове ритуали от кръщенета до погребения. Това са паметници на съвсем обикновени хора. Само там е, там до черквата има един паметник, който е най-близко до черквата. Това е паметник на свещеник, който работи близко 30 години тук и е погребан най-близко до нея. Благодаря ви. Вие се грижите тук за района, вие го поддържате. Да, лично аз. Добре, много благодаря за съдействието. Друг интересен обект от средновековието е отбранителната кула в град Кюстендил, позната под името Пиркова, която се намира в централната част на града до римските терми. Названието Пиркова произхожда от гръцката дума Пиргос, което означава кула. Точната датировка на тази кула не е направена. В научната литература тя се отнася във времето между краят на 14 век и първата четвъртина на 15 век. Кулата има почти квадратна форма с височина 15 метра. През късното средновековие е превърната в склад за оръжие. Пирковата кула е свидетелство за архитектурно строителна техника на укрепителната система на средновековния град Велбъч. По време на византийското владичество и по-късно в Велбъчка област се разпространяват богомилството и павликянството, като косвени свидетелства за наличието на богомилско население по тези земи се сочат запазените и до днес топонимични названия, каквито са имената на селата Кутугирци, Богослов, Еремия, Илия, Недокръщеница и западно от Осоговската планина и други. Велбъщ отново става част от българската държава при управлението на цар Калоян. През 1204 година, когато градът е превзет от българската войска, и по време на Второто българско царство, градът продължава да е един от
от важните административно-стопански и епископски центрове. На 28 юли 1330 година в битка край Велбъст между българската войска, водена от цар Михаил III Шишман Асен, и войската на сръбското кралство Рашка, предвождана от крал Стефан Урош Дечански, българите претърпяват поражение, а българският цар е тежко ранен и три дни по-късно умира. През Възраждането Кюстендил се оформя и като един от центровете, изиграли значителна роля в национално-освободителните борби в Югозападна България. В околните планини действат хайдушките чети на легендарните Илю войвода и Румена войвода, една от малкото жени войводи в българската история. Постепенно хайдутството преминава в организирана революционна борба за национално освобождение. По стечение на обстоятелствата, Кюстендил е последният български град, паднал под османско робство, и един от последните освободени български градове. Това става благодарение на навременната намеса на Илю войвода, на въстаническите сили на Симо Соколов и решаващата помощ на руските войски, 4-ти Улански Харковски полк. Кюстендил е освободен на 17 януари 1878 година. Турците и черкезите напускат града. Дервиш баня. Казахме в началото, че са запазени три бани от османския период, построени от турците. Но да обърнем внимание на лековитата вода първо, минерална вода, която има много силни лечебни свойства срещу болести на опорно-двигателния апарат, неврологични заболявания и най-вече гинекологични заболявания, свързани с детеродната способност на жените, които получават голям успех и напредък, присъствайки в кюстендилските бани. Това е чифте баня. Да ви кажа нещо за имената. Чифте на турски значи двоен. Тоест баня, двойна баня. Как да го разбираме? Едно крило за мъже, едно крило за жени. А предишният кадър, дервиш баня, знаете, дервиш какво представлява? Турски шаман, който се върти около себе си, около собствената си ос, и с това изразява някакъв религиозен ритуал. След освобождението, етническият състав на населението на Кюстендил се променя основно. В града се заселват много българи. Архитектурният облик на Кюстендил се променя из основи. Първият градоустройствен план на града е изработен от чешкия архитект Лубор Байер. Строят се красиви административни, обществени, представителни, частни сгради. Националната галерия Владимир Димитров Майстора, една световна личност, човек, който е дал на света, не само на българите, на целия свят, своето изкуство, своят талант. И в негова чест, ето и паметникът, който заслужава внимание. Вътре не можахме да влезем, защото разбирате, че не е позволено да се снимат оригиналите на този велик художник. Но околното пространство е едно от любимите места на кюстендилци. Да, особено с фонтаните, които преди малко минаха през нашия поглед, но не функционираха през деня. Те са атракция през нощта, защото са с осветление, с много красиви водни изригвани. Поредният поврат в хилядолетната история на Кюстендил настъпва с идването на тъй наречените демократични промени
през 1989 година. За жалост, голяма част от индустриалните предприятия не се умяват да се впишат в новите условия на пазарна икономика, следствие на което са ликвидирани. Много хора остават без работа и са принудени да търсят препитание в София или в чужбина. Отливът на жители, наред с отрицателния естествен прираст, е отчетливо засвидетелстван от данните, показващи числеността на населението на града в последните години, а то е около 40 000 жители. Ех, приятели, приятели, дойдохме в Кюстендил от София. Макар че сме софиянци, ние сме дълбоко свързани с този град. Нашите предци, родители, баби, дядовци в вековете са родени и живели тук. Много хубави спомени, много хубави преживявания и успех на кюстендилци, просперитет на града. Поздрави от Стенско и от Котогирци. Там са нашите корени, е, пак, да. Но всички са живели в Кюстендил. Да, и затова да. Любим град останал в сърцата ми и правиме го също в памет на всички наши предци.